Какво е да си фотограф на Формула 1? Разбирам от Любомир Асенов, който е спортен, професионален спортен фотограф, създател и собственик на фотографска агенция за спортни снимки, фотограф на специализираното издание за Формула 1 и единственият български фоторепортер с перманентен достъп до най-престижното автомобилно състезание в света. Здравейте, добро утро и добре дошли. Здравейте. Да. Как стигнахте до Формула 1? Как се получава такъв перманентен достъп? Перманентният достъп е следствие на достигането до събитието Формула 1 като цяло. То изисква няколко сериозни точки от професионализъм да бъдат покрити, като се започне от фотографска гледна точка, през изданието, което те акредитира, начина по който се представяш на самите състезания, защото има колеги, които съблюдават какво се случва и дали и как представяш състезанията през твой обектив, и след което следствието е, след като направиш 14 състезания в предходния сезон в годината, кандидатстваш за перманентен достъп и пак има една комисия, която одобрява да или не. Коя е снимката, която ви изстреля и заради която ви обърнаха внимание? Те са поредица от снимки. Имаше един период в живота ми, в който в продължение на приблизително 2 години нямаше катастрофа в Формула 1, която да не бях заснел, общо взето. Винаги се случваше по една или по друга причина да съм точно на място, където евентуално се случват такива събития. И когато накараш големите да купуват от тебе, да, тогава вече нещата, те започват да обръщат внимание, така по-сериозно гледат на нещата, нищо честно от България. Кои са качествата, които помагат и изграждат в вашата професия, в случая какво ви помага на пистата? На първо място е самодисциплина. Хората си мислят отстрани, че когато един фотограф обиколи света, да речем, аз имам много състезания по много континенти и се е случвало колеги да казват, ей, ти обиколи света, видя всичко. Не, не е така. Аз виждам летището, от летището хотела, от хотела сутрин в 7 часа съм на пистата, вечер до 7:30-8. Прибирам се вечерям, лягам пак и на следващия ден нещата продължават в същата посока. Никой не ме следи дали съм на работа или не съм на работа. Всичко, което прави един такъв фотограф, е на първо и единствено място е самодисциплината и желанието да върви напред. Вече загадвате за особеностите на спортната фотография, защото ако човек разглежда вашите снимки, ще си каже, ама наистина вие сте обиколили света, пък казвате, че сте от летище на летище и от професионален ангажимент към следващ такъв. Какво е да си с такава професия в България? Много е трудно да бъдеш спортен фотограф в България, защото на нашите ширини ние сме свикнали да си вършим повечето работа сами. Да. Хората рядко не имат професионалисти, които струват пари. Никой не си дава сметка колко години си работил в тази посока, колко струва техниката, която си инвестирал в нея, колко техника си счупил преди да се научиш, софтуера, който използваш, колко струва и така нататък. Това са времето, което снимаш, защото някои хора си казват, а той дойде за час и половина и ни взе едни пари. Този час и половина е така, обаче има едно време, което е преди тези час и половина се подготвиш за събитието, след това самото събитие, след което като се пребереш в офиса, сядаш и работиш по снимките, които са на тези хора, които са, може да отнемат и няколко дни. И в такива моменти, пак казвам, много е трудно да се работи в България, но на този етап се опитвам да се справяме добре, така работим на не лошо ниво. Имате фотографска агенция, която отразява спортните събития. Сега пък ще ви питам за трудностите пред развиването на такъв тип бизнес у нас. Вие вече казахте конкретно за фотографията, но за един такъв бизнес, с каква мрежа от професионалисти разполагате със страната, например, с какви международни агенции си сътрудничите и работите? Работя с няколко човека в България, като общо взето отношенията ни са предимно колегиални. Те си получават своята част от нещата, когато бъдат продадени техните снимки. Да. Но сложното е намирането на клиенти.
да речеме, както знаете, ситуацията в медиите в България не е най-розовата и не е най-цветната. Все по-малко медии успяват да си позволят да заплащат месечен абонамент към спортна фотографска агенция. Освояването на снимки от Google или от интернет е общо взето практика, която доста медии следват, въпреки че аз мога да кажа, че ние така доста добре успяваме да защитим нашия продукт по един или по друг начин. Естествено, срещаме трудности в много ситуациите, но както всичко в България, и това е един много, много труден бизнес. Да, с събеседника ми преди вас, който е главен редактор на вестник Марица, си говорихме за трудностите пред медиите. И в самото начало казахме, че COVID-19 е повлиял доста за това някои печатни издания да спрат да излизат. Питам и вас, как се отрази COVID на работата ви, защото пък много спортни събития бяха отменени през 2020 година? Ами всичко спря при нас. На 13 март. На 13 март, след като обявиха... 13 мисля, че беше. Да, 13 беше. След като обявиха извънредното положение, на 15 март 70% от клиентите ми се обадиха и прекратиха абонаментите. Което е сериозен удар за нас. Нали? Все пак ние трябва да поддържаме сървъри, счетоводство, всякакви неща, които си върват като разходи отстрани. Хората, които работят също така с нас, те разчитат на... Нали, то за всички е проблем. Айде, не говорим, че спортните събития се организират така на време. Точно така. Другото, което е всичко спря изведнъж, спря футбола, спря абсолютно всичкия спорт. Отмениха Олимпийските игри, нещо, което беше много сериозна тема. И това е едно от перата в България, върху което изобщо не се обръща абсолютно никакво внимание от страна на държавата. Поне това е моето мнение. Никой не ни потърси, дори от Министерството на младежта и спорта или откъдето и да било, да попита вие живи ли сте, спортните журналисти, как се справяте, как работите, фотографите, какво се случва с вас, защото знаете, да, има пандемия, да, всичките събития са спряли, но всички разходи продължават да си върват. Да, те си продължават за вас, действително. На разходи за комунални услуги и така нататък. Споменахте Олимпийските игри, които бяха отложени за 2021 година. Сега, освен Олимпиадата в Токио и Европейското по футбол, май не се сещам за предстоящи по-големи събития в света на спорта. Имате ли акредитация за тях? За Олимпийските игри успях да се преборя за акредитация, въпреки Българския олимпийски комитет, който така... Определено желаяха да нямам такава, но имаше някакъв конфликт там между тях. Нямам представа какъв точно, но специално на мен и на моята агенция, която се занимава от близо вече 10 години с професионална спортна фотография, имаме над 10 000 събития заснети, те сметнаха, че ние не сме достатъчно достойни за да отидем на Олимпийски игри и да снимаме българите. Тогава се наложи да отнеса въпроса до Международната асоциация на спортните журналисти и Международния олимпийски комитет и след комуникация с тях успяхме да спечелим тази акредитация, която е чувствително важна за нас. Да съм жив и здрав, аз ще отида тази година на Олимпийските игри, да силно се надявам да се случат. Значи получава се така, Бог казва не, Бог казва да. Да, общо взето така се получи. Относно Европейското по футбол, ние сме партньор с Българския футболен съюз. Всички мачове, които се случват на територията на страната и на А-националния отбор, който пътува в чужбина, ние ги отразяваме, пътуваме заедно с отбора. Има фотограф, който е обособен само единствено за националните отбори и за Българския футболен съюз да помага на тях. Ако България се бе класирала за Европейско първенство, щяхме да отидем и там. Да, но да, в случая нямаме особена причина за пътуване. Иначе друго голямо събитие, което има към края на годината, това е неофициалното световно първенство по голф, което е Райдер Къп. То ще се проведе близо до Чикаго, до Мичиганското езеро. През септември, края на септември, тогава ще играе Европа срещу Америка. И това е едно от най-големите спортни събития изобщо в света.
като в света на спорта. Сега за нашия разговор вие ни изпратихте много снимки, свързани с голф. Откъде пак тази страст към спорта? Формула 1 и голф. Ами, те двете са много различни едно от друго, но Формула 1 предимно заради трудността да се работи там и да се заснемат автомобилите, защото когато един автомобил се движи изключително бързо, знаете, работата на фотограф е да направи така, че снимката да бъде, когато един обикновен читател или зрител я погледне, да каже, вау, това е супер снимка. Това нещо се случва изключително трудно, когато обектите, които заснемаш, са много бързи. В другата крайност е голфа, където всичко се случва много бавно. И там, за да направиш добра снимка, трябва да успееш да измислиш, същевременно да не пречиш на състезателите, същевременно да познаваш спорта. Вие ме питахте какво е необходимо за един спортен фотограф, за да е неясно какво трябва да умее. На първо място е да познава правилата на спорта, който снима. Правилата на спорта. Вие казахте вече за самодисциплината, аз ще добавя и търпението, защото седи си представям така как вие сте на пистата на Формула 1 и как лавате вече момента, в който през вас минава един болид с примерно 300 км в час. Ами, то трябва да имаш много сериозно търпение. Освен, не, то търпение не е чак толкова. И сигурно и успех. Но и успех, моменти, да. Моментите, които са много специфични, специално е, трябва да бъдеш подготвен какво може да се случи. Защо заснех всичките тези катастрофи в онези години? Защото аз бях сам също големите агенции. И за да мога да успея срещу тях, трябваше да по някакъв начин да имам нещо, което те нямат. И това е един много дълъг процес от на разгадаване на гледаш стари състезания, къде са ключовите моменти на това трасе, къде би могло да стане катастрофа, къде би могло да стане изпреварване. Когато има изпреварване, вероятността за катастрофа е по-голяма. Въобще, такива едни дребни детайли, които когато човек седне и се замисли и си направи един анализ на трасето, на което отива, тогава става ясно в неделния ден, когато почва самото състезание, къде могат да бъдат възловите моменти. Става ясно къде, какво може да хване така да улови. И от друга страна трябва да има късмет. Точно там в този момент, в който той се намира, тогава да се случат нещата. Да. Късмета идва при подготвените общо взето. Така че... Други спортове, към които проявявате особен интерес? Като фотограф. Всички спортове харесвам. Баскетболът ми е един от любимите спортове за заснемане. Особено в условията в България, където залите са доста тъмни. Но всички спортове са достойни за уважение и за да бъдат представени в пред медиите и пред хората. Защото ако футбол е царя на спортовете, и във всички спортни емисии фигурират, речеме, от една спортна емисия от 10 минути, 7 минути футбол и 3 минути са всички останали спортове. Това означава, че хората, които практикуват всички останали спортове, се трудят по-малко от футболистите. Моето желание е да покажа, че тези хора също са там, тези хора също работят и тези хора също имат нужда да бъдат поощрени. Безспорно, всеки един спортист заслужава уважение. Как виждате бъдещето на спортната фотография у нас? Да завършим с този въпрос. Трудно. Честно казано, го виждам доста трудно. Ако на първо място трябва да почнем да уважаваме труда си един на друг, говоря като журналисти, медии, главни редактори, спортни редакции, да бъдем малко по-обединени и от там вече насетне, за да започнем да работим за по-добро представяне на спорта в България. Има ли много млади колеги, които са ентусиасти да се развиват в тази насока? Обучавате ли такива? Обучаваме в момента едно момче при нас, което е така доста ентусиазиран. Млади момчета има, но много трудно успяваме да ги мотивираме с възможностите, които имаме на този етап за възнаграждение. Знаете, всичко е вързано едно към друго. Когато има повече клиенти, има повече възможности за възнаграждение. Така че, смисъл, то е един затворен кръг, в който всеки работи за другия и същевременно всичко се прави на мускули. Да, затворен кръг, в който абсолютно всичко е
свързано. Да, няма да. Как едното без другото. Много благодаря за участието благодаря и за интересния разговор. Любомир Асенов, спортен фотограф.